City Guide облича летни дрехи и те води до две градски тераси, за да ти подскаже за местата, от които можеш да се насладиш на слънцето и София по малко по-различен начин. Едната съвсем в сърцето на града, а другата на необичайно място и с нечесто срещана концепция. Тук концепцията впечатлява право пропорционално на големината на мястото. Бургери, издигнати до гурме ниво, авторски рецепти и нека си дойдем на думата една от най-яките тераси, на която можеш да се намериш в София. В подриерата на лятото събирам тези моменти, които ще глезят дните ми с топли спомени, дори в дните, в които небето и битието изглеждат мрачни. В пека и тишината на въздуха по пладне има особена поезия, защото дори най-буреносните облаци застиват, укротени от лъчите, наситени с милиони частици ендорфин. Шеф Немигенчев. Здравейте! Здравей! Кажи ни с какво ще е по-различно от всички други бургер места, които знаем и сме били на тях и в София, и не само. Поначало Шиши не е точно бургер място. Като цяло, Шиши е нещо между файн дайнинг и стрит фуд. Okay. Тоест това, което аз си представям като файн дайнинг, го слагам просто в бургери, сандвичи, питки и така нататък. Откъде дойде тази идея? Защо така се получи? Да има файн дайнинг, бургери и питки? Отначало почнахме да правим, имахме само 2-3 бургера и да има ваша жена ми искаше да го прави това. Аз не се бях включил в него, тъй като смятах, че няма потенциал и бях казал, че всъщност да продаваш мейнстрим дюнери няма да е нещо, което да бъде печелившо, или поне според мен беше така, защото аз правих други неща. Но после почнах да й помагам и всъщност видяхме, че така насоката ми е по-скоро вярна. И затова почнахме да правим това, което на мене ми е идейно като зачини и почнахме да го слагаме в питки. Супер! А кой даде идеята за това да имате една готина градина, в която си отглеждате зеленчуци, които после ползвате съответно за предложенията от менюто? То е много общо това. Ние се занимаваме с кулинария и идеята за файн дайнинга в момента навсякъде, не само в Европа и бих казал даже в целия свят в момента. Такъв тип заведения гледат да имат някаква собствена фермичка или поне една част от производството да бъде от техни градини и така нататък. Да. Пък ние нямаме градина, но имаме покрив. И затова на покрива, поне тъй като ние всичко правим от нулата, имаме много кетчупи, домата е нещо, което винаги мога да го вложим и да го използваме. Може ли да се каже, че това е някаква философия, да се опитваш да затвориш цикъл или да влагаш повече собствено производство в самите това е много важно. Неща, които предлагаш? Много важно и бих казал, че не е важно само за ресторантьорството, е важно да работиме с фермери, които са български фермери и да насърчаваме българското производство. Пише на входа на вашата кухня да ви питаме за брьоша, за месото и за сосовете и общо за всичко. Затова питам. Какво е специалното на тези всички съставки, които формират един бургер? Качеството на продуктите или уменията на шефа? Кое е Всичко е важно. Качеството на продукта е първо и след това умението на главния готвач и на тези, които работят заедно с него, защото това е екипна работа. Главният готвач сам по себе си, той може да бъде до някъде една седмица, втора седмица, трета седмица и хората покапват. Ресторантьорски труд и готварски труд е сложен, т.е. е тежък. Това са едни 12, 16, 18 часа всеки ден. За финал, намираме се на едно необичайно място, така да го нарека. Как решихте тук да позиционирате Шиши? Супер! Това е най-откровеният отговор, който някой не го е дал. Една от основните причини. Другото е, че е интересно. И както в момента мястото не е апетитно, в смисъл зоната е застроява и това ще стане широк център и след 2-3 години вече няма да е чак толкова далече от всичко, както виждате около нас се строи. Доста хора пътуват чак от тук да дойдат да дадат, което за нас е суперлатив, тъй като хората пътуват специално. Тоест това, което трябва да бъде един файн дайнинг ресторант, както пише в Мишелинския гид, откорявате и те търсят специално за да дойдат тук.
тази тераса ни е любима, защото разкрива неподозирани перспективи. Обаче, дори да изключим пейзажа от картинката, което честно казано не знам как ще стане, това е горещият хотспот за лятото, защото тук те очакват с много готини събития и други изненади. Да погледнеш на света около себе си от високо. Понякога най-доброто, което можеш да направиш, е да смениш перспективата. Нов ъгъл, нова посока, нов хоризонт. А най-хубавото е, когато дори не се налага да излизаш от града, за да го направиш.